Овеличават заплатите на личните асистенти с 200 лева до година. Те ще продължат да работят на трудов договор, като за 8 часа ще получават по 930 вместо досегашните 730 лева. Това предвижда проекта за промени в Закона за личната помощ. За тази цел ще бъдат отпуснати 214 милиона лева. Програмата за патронажната грижа също ще бъде удължена. Предвидените промени ще бъдат качени на сайта на Социалното министерство за обществено обсъждане. Те би трябвало да влязат в сила от 1 януари 2021. 2021 година. Закона за личната помощ трябва да действа заедно с Закона за социалните услуги. До година асистентска услуга ще може да се предоставя по двата закона.